Здравейте! Днес ще направим една лесна, но не като... То не е салата, но е подобно. С ще дава един Така, томат, това е от две много дълго време. краставици сол и четник. Първо режете доматите тук така. И сега ще ви покажа как държат вътре. Опа. И ето така.